Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Това е ничия земя. Този път откровенната изповед, изтръгнати признания и послания към всички на първия ред пред екрана. Познавате я. Вече е влизала в дома ви или вие сте влизали в нейния театър. Но може би никога не сте я виждали такава. Без определения, метафори и прилагателни, защото не стигат. Дами и господа, Татяна Лолова. Край на репетицията. Но не и на записа. Едно интервю, което не просто провокира мисли, а да изиграваме живота като по-добър, по-усмихнат и по-истински. След хиляди молби от наша страна, тя най-после промени категоричния си отказ да разговаряме. Нейното съгласие за среща идва след разкъсващата загуба на съпруга и Славе и опитите да продължи да го живее този живот, както може, на сцената, но и зад кулисите. Не обичам интервюто, с малки изключения, но толкова малки, че са абсолютни изключения. Как да реагирам, за да не обидя журналиста? Най-лесното е да ми изпрати въпросите. Знам, че съм отговорила хиляди пъти на тях, зададени от други журналисти, но ще трябва да се повторя по трети. Какво не знаят журналистите? Не знаят, че аз също имам душа, че аз също имам нужда от тяхната нежност, от тяхната добронамереност, от тяхното предразполагане, за да ми се отвори устата. Иначе ще бъдайте ни. Много добре изигран бурсук, няма да кажа нищо. И така. Как се справихме и изобщо справихме ли се с мадам Не, както я наричат, заради все по-често чувания отрицателен отговор? Предстои да разберем. Определено беше трудно да се плува в морето от спектакли и филми. Чисто емоционално минахме, така да се каже, през нейните щастливи дни. Женитба, сиромашко лято, разговаряхме с птици, за да стигнем и след края на света, но все още да сме жадни и за нейния опасен чар. Невероятната, незабравимата и неповторимата Татяна Лолова. Как сте? Ами след тези определения много добре. С лудо самочувствие. Радвам се. Умряла от страх с лудо самочувствие след вашите думи. Този път не сме с сценарии. По-лесно ли е или е по-трудно без сценарии? Зависи от сценария. Има сценарии, които са по-добре да ги няма. И има свободен разговор, който е по-добре да не се почва. А има свободен разговор, в който потича, като че ли някой го е наредил да тече така добре. Както има и хубави сценарии, които ги спазваш, излиза добре. Не мога да разбера как вечно се усмихвате, постигате тази невероятна усмивка. Комедийните актьори обичат да казват, много е лесно да разплачеш някой. Много по-трудно е да го разсмееш. Аз пък намирам, че няма нищо по-лесно от това да разсмееш една смееща се публика, която се смее, даже не знае защо на някои неща. Просто е дошла на смешно нещо и решава, че трябва да се смее. Остава моята сериозна физиономия, след като видя такава публика. Но почти не ми се случва да играя на такава публика. Играя на публика, която ми партнира, която влиза в това, което правя и го прави заедно с мене. Правим дует. И така още от 1952 спомняте си студентското турне. За него разказват и в книгата си, която излезе сега. Дневници и делници. А с някаква такава неочаквана искреност.
Сякаш някой е изровил снимките и писмата от кашоните, но и от душата на Татяна Лолова. Да, самата Татяна Лолова е ровила, защото е Плюшкин, защото е събирала неща, които... И сега, като си гледам, почерка ми почти не е променен от завършването на първи курс в 9ТУ, както се казваше тогава, училището държавно, висше театрално училище, след това стана ВИТИС, Висши институт за театрално изкуство, а сега е надпис Национална академия. Например, веднъж винаги съм гледала да скрия, че съм актриса, когато съм при много хора на летуване или на пътуване. Или... Това не е възможно. Възможно е. Тогава никой не познаваше Татяна Лолова, освен преподавателите и колегите. Така че публиката, с която аз пътувам във влака, не ме познава. И тези, с които съм в почивната станция, ме знаят като име. И си спомням, че веднъж ни викаха един след друг, всеки да каже къде учи, къде или работи, или какво. И аз отидох при този, който записва и казах: аз съм от 9ТУ. Той замръзна и каза: о, добре. Представя, това е нещо много сериозно, дискретно, тайно и че не трябва никой да разбере, че съм, че работя в 9ТУ, защото тия съкръщения понякога значиха, да, приличаха на 9ТУ, но не бяха 9ТУ. Да. И казвах, че съм счетоводителка, докато ми се наложи веднъж да ми дадат да оформя счетоводно нещата, които се правят в почивния дом. И аз трябваше да призная, че малко трудно ще го направя, въпреки че моя баща е счетоводител. Той беше много широко скроен човек, много ме обичаше. Беше много добър баща, много елегантен мъж, много красив мъж и, както аз казвах, девойките се спъваха след неговия поглед. Той имаше сиви очи. Много малко хора имат сиви очи, обикновено те са студени. Неговите не бяха студени. Аз мисля, че самото му присъствие по улицата ги е спъвало, а не неговия студен сив поглед. Баща ми искаше да съм хармонично развита, да съм... Той никак не искаше да ставам актриса. Защо? И казваше: ти не си за актриса, ти трябва да станеш лекарка. Трябва да ви кажа, че аз само като видя разкървавено коляно или малко кръвчица пусната от човешко тяло, тук ме пресича. Изключено е да съм... лекарка. Ставала лекарка. Изключено е. Той искаше да съм доктор Лолова, за да запазя фамилията си. Пък аз останах Татяна Лолова, въпреки обичта към съпрузите си. Двама. Да. Двамата най-прекрасни и, както казваше Войчото на първия ми съпруг, тази жена е магиосница. Тя взе най-доброто момче, става дума за неговия племенник, и го остави и взе едно друго, още по-добро. А защо го оставихте? С първия съпруг от деца сме заедно. Те в една махала сме. Смешното е, че почти всички бяха момчета повечето. Малко момичета имаше, а пък в 9ТУ само аз бях и получавах шегите и подигравките на цялата махала. Защото те всички бяха инженери. Учеха инженерство и то главно хидроинженерство. И казваха: и какво учите вие там, как да се плезите и как да се хилите? Не е верно. Те после разбраха, че не е така. А пък аз не си спомням той да ми е казал: хайде да се оженим. Но се оженихме и помня, че майка му беше казала: ами с моята пенсия и на Татяна заплатата и ти ще почнеш да получаваш някаква заплата, аз мисля, че ще успяваме да живеем прилично, без да е
разкошни. Значи сватбата е била логичния, логичното завръзка. Нямаше по-друго да стане. Но имам един много тежък спомен. Отивам с майката на Евелин, която беше великолепна жена, но много сдържана. И пътуваме с един претъпкан автобус, а в автобуса се чува следния разговор. Нашето най-добро момче, нашето прелесно момче, всички в суперлативи казани с право за него, взе, че се ожени за една артистка. Охо! С такова презрение, тя не ме познава. И тогава майката на Евелин каза, не се притеснявай, тя не те знае. Говореше, че артистките са много лоши майки, много лоши съпруги, което не е верно. Маниачки майки са, добри съпруги са, когато попаднат на добър съпруг. Но работата ни е такава, че ние цял ден сме разделени. Той, когато завърши, е цял ден на работа. Аз съм на репетиция, следобед в радиото, през нощта в телевизията, вечерта на представление. Той ме изпраща за представление и ме чака след представление. Ние почти не можем да се засечем двама. А пък Славе... Как дойде голямата любов, Славе? Защо той беше мъжа, по-различния мъж, който спечели сърцето ви до края на дните си? Да. Как накара тя да се влюби точно в него? Аз не съм разбрала, че съм се влюбила. Тя не стане така. Всички в театъра, като разбраха, че... Край на репетицията. Но не и на записа. Казаха край на репетицията. Така е в театъра, така е като сме в театъра. И като разбраха, че сме заедно, защото аз бях разделена с... Евелин, защото решихме, че ние не можем да се видим просто. Но той беше помолил да не се развеждаме, преди да реша да се женя за друг. И аз така и направих. Но като разбраха, че сме двама, казаха, Татяна и Славето 5-6 дена прекосили. 56 години без усилие. Това, че родихме единствения си син с толкова обич и нежност. Сме го чакали, родили заедно и отгледали. Така че предсказанията на колегите не се оказаха верни, но той просто беше много нежен и много мил. И аз веднъж му казах, малък си. Той не е по-малък. Той отиде и ми донесе паспорта си, за да ми докаже, че е 5 месеца по-голям от мене и че не е малък, че тъмно му е време. Той го взел на сериозно. И така беше един безкраен празник. Нашето съжителство, ние бяхме по цял ден в театъра и, както казват, с много настроение и радост участвахме в почти всички, той във всички представления, аз в почти всички. И с много радост очаквахме лятото, защото това беше най-хубавия сезон за Славе. Той успя да ходихме на палатка, всички се чудиха. За артистите се мисли, че те са много богати. Особено след като излезе телевизията. Това, за тях всяко появяване по телевизора е река от финикийски знаци. Работа, от която получават пари. Да. Защо да ги разочароваме, че 90% от нещата, които се правят, особено интервютата, са абсолютно... Ако ти направят хубаво лицето, това вече е голям плюс. Защото могат да те оставят ти да си направиш лицето, ти да си направиш косата, ти да се облечеш, ти да се подготвиш. И тука, и тука, и тука. И... Чакахме с нетърпение лятото, защото тогава на палатка Славе правеше палатката като дворец. Ние на старо бяхме купили една палатка, която имаше 2 спални помещения. Ходихме тримата с сина ни. Славе направи 3 лодки професионални. Имаше едно списание руско катера и яхти, в което по английски модел се показваше как можеш самоделно,
Ако си сръчен, да направиш лодка. Славя направи три. Първата се казваше Нора на първото ни куче, втората се казваше Тара на второто ни куче, третата остана без име. Нора е от Невена Коканова, нали не греша? Да. Много искахме да имаме куче и Любчо Шарланджиев, съпруга на Венчето, веднъж Гришата Бачков успя да ни събере на Приморско всички от брега на морето да отидем на питки с сирене. Той отдавна знаеше, че ние искаме куче. Те имаха куче, което ние много обичахме. И всеки път аз виках, Любчо, нали ще ни намериш едно кученце? И като седнахме да ядем питките, Любчо каза на Венчето тихо, Венче, какво мислиш, онова кученце, нали ще е подходящо за тях? И ние наострихме уши и викаме, ама колко е голямо? И той вика, ами, като видя ужасения ни поглед, почна да почна да намаля. То стана като мишленце малко. И вика, тук има едно куче, което едни немци са оставили на отглеждане, защото заминаха за Истанбул, не можаха да пренесат кучето, защото нямаха документ. И ни заведе на едно бунгало, строящо се на каваците. И там един дядо седеше и си пушеше уличката, а до него лежеше едно много сладко куче, което като ни видя, стана, стръска се и цялата стана като един пух, толкова голяма. От тия, както ние я кръстихме стара английска овчарка, защото на тях така им пада върху едното око. Козината. Тъй, и тъй като едно окия джо, много сладка. И Шарлето казва, дядо, при тези хора ще вземем кучето. Много добре ще го гледат. Бъди спокойна, вика. Дайте да платиме 30 лева, докато не е поискал повече. Платихме ние 30 лева, взехме норчето и тя 16 години освежаваше нашия живот. Част от семейството. Част от семейството с много обич. Тара беше второто куче, което беше родено за артистка. Неописуемо сладка, с чувство за хумор. Любовта в вашия живот е четирикрака дума. Обичам добрите хора, интересните хора, добронамерените хора, можещите хора, искащите да могат. Тази и добрите кучета, които не хапят. Откровено, Татяна Лолова, това, което не знаем за нея и това, което сподели за останалите големи актьори и големи приятели в киното и в театъра, след минути в ничия земя. Тодор Колев е лош човек. Татяна Лолова в ролята на Татяна Лолова. И историите от живота й, които не са разказвани пред публика. От всяка една от тези истории строи и се строи огромна любов. Тази книга е един очерк, който разказва за хората приживе, но и за тези, които вече не са част от живота ви. Да. Там са и Невена Коканова, и Гришата Вачков, и вече Вачков. Станаха страшно много. Но за никой няма нищо лошо, освен на усмивката и намигването към Тодор Колев. Да. За който пише, че е лош човек. Тодор Колев е лош човек. Викам, пиша го спокойно. Обожавам Тодор Колев. Голяма загуба е за целия ни свят, за целия ни народ, за целия театър, за цялата музикална общност, за цялото човечество, че едно такова талантливо момче и то родено в Шумен, откъдето има доста известни лица. За Тодор писах, че е лош човек, защото той не е този усмихнат, прекрасен актьор, познат на публиката и обичан безкрайно,
А той е много взискателен, той е много сериозен, той е много сдържан. И след като чупиха витрините на театър в София, за да се снабдат с билет за Човекоядката, която играхме 11 или 12 години, накрая Тодор каза, стига до тук. И след като свършеше представлението, публиката, която успяла да намери билети, безумно щастлива, го аплодира, тръгва си и още с гърбовете им се виждат излизайки, той отива от група на група, сценични, звукари, осветители и им разгонва фамилията за най-малката грешка, която са допуснали. Затова казах. Перфекционист. Перфекционист, абсолютен, защото сам той правеше нещата перфектно и ненавиждаше, защото всяка грешка чужда се отразява на общото. А неговия герой е главен и независимо от всичко, той държи на цялото. И това го дразнеше страхотно и затова написах. Викам, той няма да се разсърди, защото никога няма да го прочете. Освен това ми е много задължен, защото има една песен «100 кила ракия давам, само да те притежавам» и те тук трябва да се сложи женско име. Две дами прелесни са му отказали. Казали, а как ще ми слага името в това? И той, без да знае, че се пише, че е лош човек, чрез друг човек не дойде той да моли. Той не моли за нищо. Изпрати друг човек. Изпрати друг да ме попиташ, съм съгласна ли да пее 100 кила ракия давам, само да те притежавам. Та, тя на лова. 100 кила ракия давам, само да ти притежавам. Та, а тя на лова. Аз казах, разбира се как. На което си навлякох голямата беля, защото прибирайки се от морето, под нашия блок съседите ми бяха купили два огромни високоговорителя, по които пускаха песента на Тодор Колев, така че аз почти денонощно чувах, че той дава 100 кила ракия, за да само да ме притежава. Та, тя на лолова! И много им беше кефна. Тези те мислиха, че ми доставят голямо удоволствие, а те просто не оставаха време за сън. От това, но пак не мога за това да бъда сърдита и не мога с това да оправдая, че съм казала Тодор Колев е лош човек, защото Тодор Колев е богатство за България. 100 кило ракия давам, само да ти притежавам, а тя на лова. Ще разкажа това, което е много сладко и смешно, но единия от участниците вече го няма. Викам, Стояно, до гуша ми дойде да ме бъркат с тебе. Защото викат, ние знаем коя сте. Сега особено с тия селфита. Не е нужно да знаят, че си актриса. Важното е да са те видели на екрана на някоя телевизия. Искат да се снимат с тебе, за да го сложат във Фейсбука. И да излезе, че сте много близки приятели. И аз казвам, Стояно, омръзна ми да ме бъркат с тебе. Тя вика, Таню, и мене ми омръзна да те бъркат. Да не бъркат с тебе. А до нас седи, светла му памет, изключително чувство за хумор. Константин Коцев, малкия пацо, седи гледа надолу и вика, тихичко, много важно. И мене бе бъркат с вас. Те знаят, че сме различни, но сме смешни артисти. Но сте много различни. Е, да, ама сме смешни от сатиричния театър. Знаете ли, като излезе телевизията, дето след първото предаване още, дето ни казваха в трамвая какво да казваме на правителството, как да ръководи страната. Те за толкова важни ни имаха от това, че се показвам. А пък дори и сега, когато знаят, че каквото и да кажем на правителството, то си е решило какво ще прави и няма нужда от нашите дълбокомислени препоръки. Пак ни бъркат и това ви казвам. Казват ми, искаме селфи с вас. Защо съм ви? Вие не ме познавате. Е, коя съм аз? Е, коя де? Стоянка Мутафова. Викам, не съм Стоянка Мутафова. Татяна Лолова съм, няма значение. Замълчи, замълчи.
няма никаква суетност, въпреки че доста след като играете, пишете в дневниците си: май станах известна и хората ме познават. Много известна станах от телевизията. Даниела, това е нещо неописуемо. И до сега, при цялата шарения, в която живеем, ние особено, които бяхме свикнали на сиво равно, и това е. Ако има нещо малко цветче, цвят някакъв, това за нас беше голяма радост. Затова трябва да ви кажа, че по едно време ни изпратиха с Кольо Анастасов и Иван Цветарски и Асенчо от работниците групата в Берлин. И там ни предложиха от източен Берлин с една кола да ни разходят в западен Берлин с разрешение. Извадихме разрешение, качихме се ние в колата и като отидохме оттатък, все едно някой беше разделил небето над Берлин на източно небе сиво и светло, синьо и слънчево западно небе. И толкова много шарени неща видяхме, че тази жена, която ни придружа, а Коля имаше списък, тъй като чакаха второто си детенце, и Мария му беше написала какво трябва да купи, беше абсолютно забранено да се изнасят детски дрехи. Колю занесе на Мария за чавдар една огромна чанта, пълна с бебешки неща, защото тук в нас нямаше... Нищо. Нищо нямаше, да. Но си спомням, както нямаше... А сега както се гледат бебета, е сега да ми е да рода Савата. С памперсите, с топлата вода, с... Но даже и когато раждах Савата, имаше майки, които пускаха топлата вода, миеха дупето на детето, слагаха някакви гащички, не памперси, но които лесно се сменят и са готови. Докато ние с Славе живеехме в 13 квадратна стая. Имаше две легла. На едното аз разповивах, на другото го повивах. Като имаше една пелена, след това друга пелена, след това триъгълна пелена, след това права навита. И всичкото това се переше на ръка, като се топляше водата на готварска печка, пренасеше се, изпираше се, изсушаваше се, изглаждаше се и се обличаше на детето. Тази вечер аз съм хубава, искам да танцувам с теб, само с теб. Слави, актрисата или жената предпочиташе повече? Човек. Човек. Актрисата и жената. Единственият човек, когото съм питала, нека който гледа предаването да ме опровергае. Единственият човек, който съм питала как беше, е Славе. Никога не съм си позволила да ходя, да питам някой от публиката, от приятелите, как играх днеска? Който е много чест въпрос. То е за да се свириш, но за мен е оскърбителен. Ако някой иска да ми каже нещо, той ще ми го каже. Както аз, ако искам да кажа нещо, аз го казвам веднага. Отивам и го казвам най-нахално, но да питам как играх тая вечер, но Славе ми го казва веднага. Той беше ли критичен? Харесваш или винаги харесваше всичко? А, не! Аз няма да го питам, ако той винаги харесва. И така, критично любовта продължава 56 години. Неразделна любов започнала в театъра, там, откъдето започват и другите истински приятелства. А, ние се караме. Да, има с Калоянче съм била една година скарана. Да. И всеки, на всяко представление го виждам усмихнат, тръгнал към мен и викам: ей, мина се, мина се. Излиза от сцената, пак намръщен. Аз съм го рисувала с две тук бръчки, защото ми беше сърдит. Тия бръчки са от тая сръдня. Като се сдобрихме и двамата не знаем за какво сме се сърдили цяла година. С Кольо Анастасов, като също много обичам, много съм работила. Много тъжно се разделихме, но не можех да издържа на неговата енергия.
Той искаше да играем сутринта от 8 до другата сутрин на 8. Аз можех да играя вечер 2 часа, 3 часа, 4 часа, но не повече. От сутрин до сутрин не можех. И когато се разделихме, пътувахме с колата и аз му казах: Колю, не мога да ти издържам повече. И той каза: и аз с тебе. Но на Коля Анастасов сте му играла и майка, и любима. Как на един мъж може да се изиграе и двете роли? Колю, аз винаги съм била едра и по... знам, че мой със студент, който ми стана голям приятел, след това казал: тая па 30 годишната и тя дошла да кандидатства, а той е бил на 19, а аз на 17, когато ме е определил като тая па 30 годишна, защото 30 години това за Витис. Велко Кънев? Велко Кънев е нещо неописуемо. Светло му памет, той беше много талантлив актьор. Много прекрасен. Казвате същото нещо и за Парцалев? Прекрасен. Невероятен. Невероятен. Заедно бяхме в Израел за 10 дена. Водеше ни едно момче, палестинец, много приятен, завършил медицински инструментариум. Има някаква такава специалност в медицината за апаратите, с които се работи в медицината. Той вече имаше дъщеричка в България, но не можа да се върне при жена си и там беше женен за друга жена и друга дъщеричка. Той ни вози из целия Израел. И на първото представяне Парцалев каза: искаш ли аз да изляза пръв, защото не познаваме публиката, да видим как ще реагира, да не поемеш ти първа удара. За което безкрайно съм му благодарна, защото се случи следното. Той излезе, а Парцалев го познават в България от бебета до бабета. Нямаше човек, който да не го познава. Те бяха двойка с Стоянка, преди това с Енко Багаров. Но говориме сега за Парцалев. Всички го познаваха, всички го обичаха. Говори той и само двама души от цялата препълнена зала се смеят като луди. Другите мълчат като пукали. Минава целият материал, пак така. Двама се смеят, всичко друго мълчи. Прибира се Парцалев и вика: не можах да разбера. Идва момчето и казва: прощавайте, ние сме на палестинска публика, а тези двамата, които се смеят, са семейство, което е живяло в България и знае български. И тогава той ни предложи, Парцалев играе, той превежда и стана така. Парцалев играе, двамата мъж и жена умират от смях. Всичко друго мълчи. Момчето превежда, всичко друго умира от сия. Цветана Манева. Единственият ти недостатък – ревностно криеща богатото си чувство за хумор. Да. Това е това чудовище да си крие чувството за хумор. Участвахме при един французин. И аз му казах: аз говоря френски много зле, но се разбирам. Учила съм френски, не съм го доучила, но го говоря. И Цветана Манева каза: странно. Толкова, защото цяла френска група, режисьор, цялата група и български актьори и актриси. Вика: единственият френски, който разбирам, е твоя. Като заговориш ти, разбирам за какво се говори. Викам: представяш ли си? На французите не можеш да им разбереш, а мене всичко ми разбираш. И те я харесаха много. Те ни харесаха всички, те се влюбиха в нас, защото те всички, които идват отвън, идваха, първите групи, които идваха, мислиха, че ние сме с рога копита и ядем хора. И изведнъж виждат, първо на Бояна, това студиото е пълно с страхотни екипи, страхотни студия, страхотна база и се побъркват. И сега вече тя не е наша собственост, но пък така се сближих с Силвестър Сталон. С него си имам като роднина, защото при едни и същи заболекари сме. На него му се случва нещо по време на игра и Варот, представителя американец, го води в... Те идват в 5 през нощта, оправят му зъбите, той снима,
На другата вечер пак в 5 часа идва, оправят му зъбите и накрая му правят много хубави зъби. И той си отива в Америка и те викат, какво стана? Станало е нещо с зъбите ти, как се оправи, къде те водиха? И той казва, а, в София. Тъй като дал си си устата на българи. И той казва, и ти би си дал, ако те поискат. Животът у нас е пълен с чудеса. И за това още ни има. Тук и сега. Това пише в делници и дневници Татьяна Лолова. Още за чудесата и след антракта в ничия земя. Това е ничия земя. От гримьорната на сатиричния театър, която се превърна в сцена на споделените мисли, тайни и спомени. Тези, които голямата актриса за първи път събира в книгата си. Защото, както отново в нея тя ще обясни, писането ми помага да се справя. И с еуфорията на радостта, и с бездната на мъката. Много с нетърпение я чаках тази книга. И ако сега тя се хареса на читателя, защото, както аз казвам, някой прохърка, май е заспал, не го будете, че ще вземе да седне той да пише. Писатели много, читателите намаляха, защото е по-лесно да пишеш. Аз пиша с молив, други пишат така, трети пишат сега с много бързо. За първи път обаче излизат много откровени спомени, които не са се знаели за Татьяна Лолова. Радвам се, че не излизат в цветен вестник, защото слава Бог, ще разочаровам. Каквито и гадости да са написали жълтите вестници, не съм ги чела и затова имам още настроение. Някои с това си изкарват прехраната, хранат майки, бащи, деца, но аз не мога да го приема. И ако върху техния гръб това нещо паднеше, те щяха да са прегърбени всичките. А за сега ги виждам гордо издигнали глави, упоени от написаното от тях и от това, че са доставили радост на една част на публиката, която се интересува. Първото нещо, що он вляза в таксито, в 90% е кой набор сте. Виткам, за какво ви носи това, ако разберете. Първо, не съм набор, защото съм женски пол. Набори са само мъжете, защото това е са този набор е сега, този набор влиза сега, този набор служи. Да. Това е кога са родени те и кога влизат във военна служба. А жените имат рождена дата, която крият. Ама вика, питаме ви, защото много добре изглеждате. На един му казах, че съм на 103, а той каза, няма значение. Виждате с какви хора се срещам. Значи за него той те вижда, ти му казваш уникално нещо, което е невъзможно. Той се хваща, защото му харесва. 103, но те успокоява, че няма значение. И 104 да направя, пак ще е добре. Би трябвало да имам два живота, повторно аз да се родня. Тогава успяла бих по-нови единия от тях да подредя. Книгата звучи едновременно и като здрасти, и като с Богом ще се видим горе. Книгата ли? Да, тя звучи като здравей на всички читатели. В същото време с някои от хората, които не са сред нас, вече звучи като с Богом. Ще се видим горе. Звучи... Даже някъде съм го писала, но не го мисля ежедневно, защото то ще ми смразява усмивката, тъй като никой не се е върнал отгоре, обещават, че ще бъде много хубаво. Има един хубав монолог Тъжина, който е... Много хубав. И както казвам аз, тези, които не са между нас, когато ги гледам по телевизията, обичам телевизията, защото тя ми ги връща живи. Аз тогава се разплаквам не за това, че вече ги няма,
а от радост, че ги е имало, и аз съм била до тях. Единия за бляскави паради. Някакво послание към зрителите ни. Освен посланието за усмивка. Аз самата трябва да свиквам, че живота е жесток. И въпреки това, докато ни има, докато дишаме, докато се движим, било ходом или мислено, трябва да даваме максимума от себе си, за да получим максимума за себе си. Някои максимуми са по-големи, други са по-малки. Но живота си заслужава. Живота е хубаво нещо. Онзи, в когото не вярвам, някой ден ще ми го каже, ще ми го покаже, ще ми го докаже. За сега знам, че трябва да се върна такава, каквато съм била, преди да бъда посечена от съдбата. Много хора са посечени, много хора са в това положение. Всички се мъчат по някакъв начин да излязат, защото никой не обича мрънкала и оплакващи се от всичко хора. Защото факта, че някои, които поживяха в чужбина, но не можаха да свикнат с това, че ги няма приятелите им, а имат професия, а са работливи, и там са работили, и тук се връщат отново. Не карам никого да се върне. Цялата земя е наша. Кой където иска, където намери и където може и където му харесва да бъде там. А който е в България, да може всеки ден да си казва: ох, колко хубаво направих, че се родих тука. Не съм виновен. Мама и татко ме родиха тука. Но това е такова хубаво кътче и ние ще направим всичко, че да не е пълно само с мръсници, а да има и свестни хора. Защото българите са мелези, а мелеза е много силно нещо. Тук има арменци българи, евреи българи, турци българи, помаци българи, цигани българи и българи, преминали през кръстоносните походи. Както аз казвам, да ми се обади някой, ако ми каже, че е чистокръвен българин след кръстоносните походи, които са ни омешали така, че се е създал българина, който има много качества, стига да има желание и сили да ги проявява, да ги раздава. Раздавайки ги, печелиш. Благодаря за това интервю. За мен е изключителна чест, че се съгласихте да говорите и да се срещнем в този толкова труден момент за вас. Но аз виждам, че може да дадете много на хората. Дай Боже да мога да дам. Трябва да ви кажа, че няма го Славе да го попитам как беше, но мисля, че ще каже: Танче, можеше да... Колкото по-кратко, знай, че е по-хубаво. Колко дървета и колко фенери светят с надежда в стария град, който в своите весели сфери чудно върти своя делничен свят. И моля за аплодисменти. Това беше Ничия земя. В главната роля, главната Татьяна Лолова.